Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме Исусе в Твоето име и Те молим да ни помилваш, да ни благословиш, Амин. Да ни утешиш, Амин. Да ни изцериш и да ни спасиш. Амин. Благодарим Ти, слава. Че си страдал заради нас, Айлове. Че си търпял заради нас и то страшни страдания и кръстна смърт. Помогни ни, Господи, това и да проповядваме Исуса Христа разпнатия, защото там в Тебе е нашето спасение, там в Тебе е нашето упование. Молим и Те, помогни и да опази вярата до край, да не се отклоняваме наляво и надясно, защото има вече много учители и много лъжи учители, много пророци, много лъжи пророци. Помогни и да се държим за Твоето вечно Слово. Молим и Те, откривени души святи, да познаване Божията мъдрост и Божията премъдрост, която никой от управниците, от властниците, според апостол Павел, не е познал. Но Ти даваш на уния, които са смирени сърца, да познаят истината, да Те намерят и да следят вечен живот. Молим и Ти за Твоите деца, за Твоя народ. Молим и Ти за уния, християни, по лицето на земята, за които вярвам, че е от Святия Дух това откровение и 30% от населението на земята, които не са спасени, които казват, че са християни, които си живеят както и си знаят. Затова Те молим, Господи, да ни помогнеш, да се опомним, да свестим и да се молим за тия наши брати, за които Ти скърби за всяка душа. Твоята воля е да спасат всички човеци, дойди. Но човеците не искат. Затова Те молим и за тия 70%, които не дават достъп на Святия Дух до сърцата си, до домовете си, да отворят вратите на сърцата си, да влезнеш в тях и да вечера с тях, и те да вечера с теб, и да познаят, че само при теб има мир, покой, радост, спасение и вечен живот. Благословени, помилвени, Господи, макар и малко да сме, Ти казваш, не бой се, мало стадо. Отец ми, благоволи да Ви даде царство. И затова ние Те молим да бъдем в Твоето царство, което още не е дошло на земята, но Те молим, както е на небето, така да дойде и на земята. Твоето царство да бъде в душите ни, в домовете ни, в църквите ни, а царството на Сатана да бъде изгонено от нас, от домовете, от църквите ни. Слава да бъде ни. Благодарим Ти, Господи, славим Те и Те величаваме. Ти си на това място, усещаме Твоето присъствие, докосвай ни, благослави ни, ръководи ни. Дай ни, Господи, дух на покаяние, дай ни дух на хваление от цялата си душа, с дух и истина да Те хвалиме и да Ти се покланяме, защото такива иска Отец да бъдат Неговите поклонници. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Господи, и Те молиме на това място хората, които се събират да служат или присъстват и да се молят. Моля Те да ги благословиш изобилно, да ги пазиш и да им помагаш. Молиме Те за нашите родини по плът да ги пазиш и да им помагаш. Молим и Ти за нашите сънародници по лицето на целия свят, да ги пазиш и да им помагаш. Молим и Ти и за този човек, който ме лъжеше тук миналата година, сега е попаднал в затвора. Там в затвора говори на сърцето му да се опомни, че не мен е лъгал, а теб е лъгал и затова се е намерил там. Затова Те молим и други такива, ако има, които идват, за да ни лъжат. Господи, вразумявай ги, защото лъжата пред Бога не може да мине, понеже Ти си истината и в Теб няма никаква лъжа и никоя лъжа не е произлезнала от истината. Слава да бъде! Алилуя! Слава да бъде! Благодарим Ти, Господи! Благослови ни, помилва ни, с нас и в нас остани душа на истината. Слава, чест и поклон на името Ти. Молим Те, Господи, за тия наши братя, които работят, които се занимават и с бизнес, моля Те да ги пазиш от лъже,
братя, от такива, които се въртат около тях, уж да им помагат да ги ограбят и ги завличат наляво и надясно. Моля те да ги пазиш, да им помагаш, да ги стабилизират, да бъдат непреклонни, да бъдат твърди в истината, да не се отклоняват, за да имат добър успех, където и да отидат. Благослови ни с нас и в нас остани. Душе на истината, слава Тебе! Амин! Понеже мнозина предприеха да се съчиняват разкази за напълно известни между нас събития, както ни ги предадоха ония, които самото начало бяха очевидци и служители на Словото, то намерих за добре и аз, след като греждиво проучих всичко от начало, наред да ти пиша от достопочтенни Теофиле. За да узнаеш твърдата основа на онова учение, на което си се учил. Дните на Ирода, цар юдейски, имаше един свещеник от Авиевата смяна на име Захария, а жена му беше от дъщерите Ааронови, името й Елисавета. И двамата бяха правени пред Бога, постъпвайки безпорочно по всички заповеди и наредби Господни. Те нямаха чедо, понеже Елисавета беше неплодна и двамата бяха в напреднала възраст. Веднъж, когато по реда на своята смяна Захария служеше пред Бога, по жребие, както бе обичаят у свещениците, падна му се да влезе в храма Господин, за да покади. А цялото множество народ се молеше отвън през време на кадене. Тогава му се яви ангел Господин, изправен от дясно на кадилния жертвеник, и Захария, като го видя, смути се и страх го обзе. А ангелът му рече: не бой се, Захария, понеже твоята молитва беше чута и жена ти Елисавета ще ти роди син и ще го нарече с името Йоан. И ще имаш радост и веселие и мнозина ще се зарадват в раждането, защото той ще бъде велик пред Господа, няма да пие вино и цикер и ще се изпълни с Духа Света го още от утробата на майката. И мнозина синове Израиля ще обърне към техния Господ Бог. И ще върви пред него в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чадата и непокорните към разума на праведните, за да приготви Господ народ съвършен. И рече Захария на ангела: по какво ще узнае това? Аз съм стар и жена ми е в напреднала възраст. Ангелът му отговори и рече: аз съм Гавриил, който престои пред Бога и съм пратен да говоря с тебе и да ти благовестя това. И ето ти ще мълчиш и не ще можеш да говориш до деня, когато ще се сбъдне това, понеже не повярва на думите ми, които ще се сбъднат на времето. И народът чакаше Захария и се чудеше, задето се бави в храма. А когато излезе, не можеше да им продума и те разбраха, че е видял видение в храма, а той им се обясняваше с знаци и оставаше ням. След като се изминаха дните на службата му, той се върна от дома си. След тия дни зачена жена му Елисавета и се таеше 5 месеца и казваш: тъй ми стори Господ в дните, в които ме погледна милостиво, за да снеме от мене укора на човеците. Дотук. Тук се говори за Захари, че е бил свещеник от Авиевата смяна. Малко тук ще се върнем. Господ заповяда потомците на Аарон да бъдат свещеници до века. Така че Захари тук не е обяснен, че е от Аароновото потомство, но това се знае. А казва само за жена му, че е от Аароновите дъщери. Т.е. и двамата са от свещенически род. Аарон имаше 4 синове. Надав, Авиуд, Елеазар и още един, който сега го забравих. Първите двама Бог ги унищожи, защото принесоха чущ огън на жертвеника и ги унищожи. Те не оставиха потомство. И така от Елеазар идват родовете там на свещениците, между които е и
Ави. Цар Давид нареди да се пожреби 24 отряда, които да се сменяват, да влизат при Бога и да свещенодействат и да кадат в света свети. Осмия отряд е на Авия, смяната на Авия. И така Захария е от този отряд, който редовно се сменяваха и влизаха да служат на Бога. И когато му дойде времето по жреби, те са хвърли жреби, кой кога да следва, той влезе, за да покади. И когато кадеше, какво се случи? По жребие, който бе обичай от свещениците, падна му се да влезе в храма Господе и да покади. Защото в самия отряд има няколко души. И от тия няколко свещеници един трябва да влезе и да покади. Дали, не знам дали знаете, но знаеме, че те ги връзваха с въжета, като влиза в Светая Светих, да не би Господ да го убие и ако е мъртъв, да го извадат с въжето. И затова Захарий се оплаши, когато видя, нали, че Гавриил застана пред него. Той се оплаши, че може би ще умре. Но ангелът му отговори и Захария, като го видя, смути се и го страхов взе. А ангелът му рече: не бой се, Захария, понеже твоята молитва биде чута и жената Елисавета ще ти роди син и ще го нарече с името Иоанн. И ще имаш радост и веселие и мнозина ще зарадват във раждането. Защото той ще бъде велик пред Господа, няма да пие вино и сикер и ще се изпълни с Духа Святаго още от тробата на майка си. И тук някой тълкува, че свещениците не трябва да пият вино и сикър. Така е казал и мъдреца. Свещеника и цара да не пие вино и сикър, защото ще изкриви законите цара, а свещеника може да попадне под проклятие. Един пиян свещеник, като влезе в храма, може да извърши грах и Господ да го ликвидира. И това е било за първите свещеници, но и за днешните. Но вино и сикър не пият тези, които се обричат да стават назорей. А ние знаем, че Исус е пил вино, макар че е назорей. Кана Галилейска, той е участвал и е пил вино. В Новия Завет апостол Тимотей беше свещеник. Апостол Павел беше свещеник. Апостол. А той даде съвет на Тимотей да пие по-малко вино, поради честото му заболявания. И тук, нали, този Тилиан каза, че има проблеми с стомаха. Не е Тилиан, а този Гергин. Благодарим и на Бога сега, нали, използвам случая, той се обади по телефона и каза: благодаря на Бога, вие знаете, той имаше две патерици, да. И така ходеше така на една страна, кръста се оправи, стягаше го крака, десния крак ми славеше, в събота се молихме и сега това стягане е изчезнало и той вече ходи без патерици, но има проблем пък с стомах. Нали, аз имах едно видение за него, че Бог ще го изцери. Той се кае, търси, вика към Бога, изповяда греховете си, но не може да се отърве от телевизията и от интернет. Ние си мислиме, че това какво е? Картини, нали, токове, ама то не е така. От интернет и от телевизията влизат в домовете ни духове. Духове, нити са политически, нити са такива сексуални бесове. И тия бесове влизат домовете ни и правят домовете ни свърталище на чисти духове. Господ да го благослови и да го изцери и стомаха му и всичко, и той да стане и да слави името Господне в голямо събрание.
И така Захария, оплашен и смутен, се обърна към ангел и каза, как ще стане това? Аз съм стар и жена ми напреднала връзка. Той е от Аароновото потомство. Той е от Израилевия дом. Той е от потомството на Авраам. И той знаеше, че Авраам беше стар и жена му беше напреднала възраст. И би следвало да повярва на архангел Гавриил. Едно е да ти кажат хората, имам откровение за тебе, друго е да ти кажат да се яви пред теб един ангел и ти да кажа, ама как ще стане тази работа? Какво означава това? Неверие. Означава неверие. И затова архангела му каза, понеже не повярва, не е специално измислено това наказание той да бъде ням. Понеже не повярва, за това ще бъдеш ням. И ще мълчиш. И не ще можеш да говориш до дена, когато се сбъдне това, понеже не повярва на думите ми, които ще се сбъднат на времето си. И народът чакаше Захария и се чудеше защо се бави в храма, а той се разговаряше с архангел Гавриил. И затова е важно и за нас, ако Господ ни даде откровение или видение или някакво нещо, което директно иде от Бога, кое е важно? Да повярваме. Да повярваме на това откровение, да повярваме на това видение, че то ще се сбъдне. И затова е важно, понеже Исус казва, а който повярва, какъв ще бъде? Спасен. А който не повярва, и на лепът брат Димитър ми подсказа какво ще стане. Вече е осъден. Вече е осъден. А който не повярва, вече е осъден. Ако има откровение, ако Господ дойде и ни говори и ние не вярваме, ще бъдем осъдени. Всеки човек ще чуе благата вест. Всеки ще чуе всеки за Божиите чудеса и знамения. Но едни ще повярват, други ще ги отвърлят. Други ще ги похулят. Трети ще се присмиват. И ще зависи от това, дали ще повярваме на това, което Господ е направил и е изявил на тия събития, за които говори евангелист Лука. Защото тия събития, казва, са, ни ги предадоха ония, които от самото начало бяха очевидци. Очевидци и служители на Словото. Кои са тия очевидци? Апостолите и 12-те и 70-те, а и народа, беше очевидец на това, което Исус правеше, чудесата, които Той извърши. И церения, слепи прогледаха, глухи прочуха, ями проговориха, мъртви възкръснаха. Но имаше хора, които не повярваха. И тогава имаше, и сега има хора, които и чудеса да видят, няма да повярват. Няма да повярват. Нали, аз съм свидетел на такива случаи, когато тя умираше, рак в стомаха с разсейки, не можеше да стане от леглото си, беше кожа и кости, помолихме си, тя стана от леглото. Майка се учуди, ма тя не можеше да става. И всичко това го видяха целият род. Но когато тя ни покани на гости, по случай не знам една година ли беше от нейното изцеление, и те бяха се събрали там в дома й, и тя слагаше порциите, тюфтета беше пържила някакви или пет пържени тюфтета, спомням си. И един от нейните родини каза, ти от силното ти желание да оздравееш си изпаднала в екстаз и така се е получило изцеление.
И нейните роднини на какво повярваха? На това, че тя е изпаднала в екстаз. Не се чудете, има една книга Вестители на истината, която е написана от колектив от евангелски пастири, в която книга пише някой по-консервативни 50-ни християни, като изпаднат в екстаз, претендират, че говорят на нови езици. А тогава аз ги попитах, дали те са изпадали в екстаз. Те мълчат. Господ иска сега да кажеш на целият ти род, кой ти цари? И тя се наведе, до сега я виждам, и червица, и каза, аз знам, че мен Господ ме цари. Господ ми. Те обаче не престанаха. Пуснаха слух в Герман, че е дошъл един билкар, дал е някаква билка специална и тя оздравяла. И тя оздравяла. Какво е това? Ама какво печелат тия нейни родини от неверието? Да докажат, че това не е вярно. А гледат, виждат, виждат я. Те я знаят. Мъжа и знаеш ли, че не можеше да стане. Роднините и знаеха, майка и знаеш ли, че не може да стане от леглото. И тя стана, започна да ходи на църква в зъбчето тук на Хаджи Димитър. Така и ние се чудиме, защо Захария не повярва. Ами не повярва, първо защото се оплаши. А не трябваше да се плаши, ама се оплаши. И сега тия, мили мои брати и сестри, дето пеят тия песни пред престола на Бога и пред ангелите, ще танцувам. Как ще танцуваш, бе, момиче? Къде се намираш ти, бе? Глед го, този свещеник се оплаши и се разтрепера. Апостол Ян, любимия ученик на Исус, когато застана пред него Господ, ко стана? Падна по очите си! Падна по очите си! И ако Господ се яви на тия момиченца, ще ги питам как ще танцуват. Ще изпопадат като круши. Но така пише в песента, написала е некои, аз ще танцувам пред престола на Бога. Не знам кой ще те пусне там пред престола на Бога. И така Захари се чудеше какво е това. И се забави в храма. А когато излезе, вече не можеше да говори. И хората разбраха, че е имал видение в храма. Тия хора разбраха, че той имал видение, имало откровение в храма. Защото им обясняваше със знаци и си оставаше ням. И след като се изпълниха дните на службата му по жребия, който той трябва да стои в храма и да служи, той се връща от дома си и идва друг отряд. Тогава, когато се върна от дома си, точно в тия дни, жена му зачена и се таеше 5 месеца и казваше: тъй ми стори Господ дните, в които ме погледна милостиво, за да снеме от мене укора между човеците. Както тогава, така и тук сега в България съществува такъв укор между ония жени, които не са имали деца, или нямат, или не могат да забременят, като не си дават сметка, че това е Божия работа и че Бог си има план със всеки човек. И по-натам ще видиме, че също и родителите на Дева Мария нямаха деца дълго време и трябваше да се роди това дете, това момиченце, избрано от Бога, откъдето се роди Божия син. Така ние ще продължим следващия път. От 26 стих надолу и бавно ще разглеждаме тия места около раждането на Иоанн Кръстител,
около служението му, около зачеването на Дева Мария и раждането на Господ Исус Христос, защото наближава точно това време, което ние ще празнуваме и целият свят ще празнува, с изключение на Руската православна и Сръбската православна църква, ако не се лъжа, те ще празнуват на 8, на 7 и 8 януари. Но то е едно и също, просто юлианския там календар са решили така да бъде, другите са решили по времето на патриарх Кирил, не помня коя година беше, по негово време Българската православна църква прие Рождество Христово да се празнува на 25 декември, а преди това аз изпомням, когато бех дете, че празнувахме Бъдни вечер на 6 и 7 януари. Но това не е толкова важно. Ние не можем да се препираме и да доказваме, както се препират някои и казват. Не, на 25-ти не се е родил, не е родил се на 7 януари. Това не е наша работа. А някой пък, както това правят арабите в Египет, те празнуват там Рамадан и Рамазан, празнуват и Рождество Христово, празнуват и Великден, празнуват и едното и другото, и когато дойде Рамазана са мюсулмани, като дойде Рождество Христово, стават християни и казват, аз съм християни и празнува заедно с християни. Но, за съжаление, нашите българи там се подиграваха и с едните и с другите, но това не мога да го скрия, защото обикновено ми се обаждат, нали, по телефона нема да хвалиш араби, нема да хвалиш роми, нема да хвалиш. Но какво? Не ги хваля, просто разказвам истината. Наши българи ходиха, те имаха някакъв обичай по време на Рамазана, нали, те стават и ядат през нощта, която е пълна тъмнина. Нали? Когато Корана пише, че не може да се различи белия от черния конец. Тогава трябва да ядат. Но те имат един обичай, техния старейшина минава по домовете и само се под прозорците и само казва: аха! И си заминава. И нашите галевци посред нощ става към 12 часа и минават под прозорците на аха, а то не е време за яле. А викаме, ще ви фанат да ви набият си фърлат един бой и ще видите аха. Но какво се случи? На Цветница много хора в Египет носиха палмови клонки, но те не са клонки, а са цели такива, такива грамадни клони, палмови клони и така на рамо ги носят и се прибират по домовете. А в същия ден пред джамията мюсюлманите са наредили на тротоара, наредили се и се молят на Аллах. А ние българите ни казаха да отидем на работа на Цветница и там има такъв, имаше, нали, един от арабите, който знаеше български език и служеше там в търговското, и търговския представител му каза: Самир, заповядай, господин, господине, виж твоите братя долу. Наклекали са като маймуни, вики и се молят на Аллах. Абе, вие още не сте се променили, още сте си маймуни. А Самир казал: господине, историята на човечеството няма забелязан случай, когато маймуна да се е молила на Аллах. Това, вика, е присъщо само на човеците. А човеци, които не се молят на Бога, те са още по-близо до маймуните.
И той го напсува, аз му викам, чакай, защо го псува човек? Нали си по-учен, ти имаш две висши образования. Той е прост, сигурно е основно образование. Отговори му не с псовня. Защо го псува? Той ще ми каже на мен. Нема какво да ти кажа. Казал му е. Оттам с него ставаме сутринта, отиваме да си купи той риза. Шефа да си купи бяла риза. Вика, майде, аз ще си купа една риза. Отиваме в един магазин. Като влизаме в магазинът, там магазините са така. Ако влезеш в един магазин и на стената има цитат от Корана, там на арабски е написано, ли, значи той човек е мюсюлман. Ако обаче насреща има икона на Исус Христос, разбираш, че той е християнин. И ние влизаме в такъв магазин за на християни. И се заговорихме и той пита, има ли такива ризи? Той казва, няма, ама у съседа, у мюсюлмани не има такива ризи. Той имаше такъв чирак там, нали? Едно дете, което му и вика, кой номер? Разбраха се, а много бързо бяха се научили да говорят на руски. Тия араби, понеже имаше руснаци там, нали, имаше военни руснаци, имаше много руснаци, идваха. Говорят на руски, а може и да имало и някакви руски такива. Евреи или някакви такива, но говореше чисто на руски език. Еди, кой си номер? Оре отиде момчето и му донесе такъв номер, такъв номер риза и той му каза. Ти си християнин, нали? Защото виждам тук икона на Исус Христос. Казал, да, християнин си. Аз не съм християнин. Аз съм атеист. И аз проповядвам равенство, братство между народи. Защото има големо неравенство по света. И ние като дойдем на власт тук в Кайро, атеист. Да, ти ще имаш една риза и аз ще имам една риза. Той се усмихна и каза, взема му ризата, дръпна я към себе си и казва, при християните е така, сега аз имам две ризи. Едната давам на тебе и едната остава за мен. А като дойдете вие, вие ще ми вземете ризата и ще кажете, давай, тебя е нужда. И това пак го напсува. Викаме, ти само ги псуваш, тия хора некъде ще те набият. Некъде ще набият. И вика, това е вашето равен. Давай, тебя не е нужда. Нали, мен ме заплашват с тия примери, но аз ви го казвам това, което съм го изживял и съм го видял с очите си. Това съм го видял в Израел, в Египет. И така, не се плашете да говорите истината, защото Господ е истина и при Него няма никаква лъжа. И апостол Йоан каза, никоя лъжа не е произлезнала от истината. Защото една сутрин слушах по радио Христо Ботев. Неделя сутрин, след благовестие, има предаване за децата. Веднага след благовестие. Благовестието е от 7.15 до 8 часа и от 8 часа почва за децата. И предаването започва. Деца, истината и лъжата са две сестри. Понякога лъжата се прави на истина. А друг път истината се прави на лъжа. И се представя като лъжа. И аз се ядосах, викам, бе, тия лъжат хората, а това е учение на изтока, нали, че това е ин и ян. Дуализма. Мъжкото и женското начало, истината и лъжата са в постоянна борба, но това е лъжа, това е лъжливо учение. А те го насаждат в малките дечица, това учение, че истината произлиза от лъжата. А апостол Йоан каза, никоя лъжа, никоя не е произлезнала от истината. Защото истината е Исус, а лъжата е дявол. Не може и дявол да произлиза от Исус. За да знаеме това, нали?
И така малко отклонение. Сега, ако имате въпроси към прочетеното, разбира се, тия неща, които ви ги говоря, са записани в Неемия, за тия смени, но за нас това не е от кой знае какво значение, дали за тия смени, но да имаме информация, че синовете на Аарон Бог е наредил да бъдат свещеници до века. Синовете на Мойсей да бъдат левити, служители в църква. И православните свещеници вярват, че те са потомци на Аврам. Или Аарон. Потомците на Мойсей, Божия човек, и синовете му бяха причислени към Левиевото коляно и те са левити до века. А потомците на Аарон, Аароновите синове, Надав и Авиуд, Елеазар и Итамар, те пък са и техните потомци са свещенослужители. И тъй като Надав и Авиуд умряха преди баща си, Бог ги уби, и нямаха синове, затова свещениците в Израил са от потомците на Елеазар и Итамар. И така от Елеазар дойде Ави. И от Ави, от Авиевата смена, там са били на смени, нали, на тая точно смяна на Авия, послужи и Захария. И от тук ние разбираме, че Захария е от потомството на Аарон, от Аароновото потомство, а пък отделно тук евангелист Лука ни съобщава, че Елисавета е от дъщерите Ааронови. Така че и двамата са от Аароновото потомство и те родиха свещеник, който трябва да бъде свещеник Йоан Кръстител. Той трябва да бъде свещено действащ, но Бог го употреби като такъв, който да подготви пътя за идването на Господ. Така ще продължим и по-натам, по същата глава още 2-3 пъти ще разгледаме за раждането му, за пророчеството на Захария, за срещата на Света Богородица с Елисавета и за нейното пророчество. Няма да бързаме, защото трябва да обърнем малко внимание на тия неща, поне се претупат. И тук има неща, които са важни. Откъде ми е да дойде майката на моя Господ и евангелистът така, тя не е майка, тя не е Богородица, тя не е, а коя е? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? От сега ще ме облажават всичките родове. Всичките родове и тия, които не я облажават. От кои родове си? Извън. Извън тия родове. И не я облажава. Еми тя е една като нас, бе. Как ще е като аз, бе? Нали аз съм го чувал тук на Бачо Кирил. А, откъде на къде ще почина Светава? Еми тя е една от нас. И тя е като нас. Еми вие ли родихте синове Божии? Къде са синовете? А, искаш да кажеш нещо. Да, кажи брат. Имам въпрос за 17 стих. Ще ме доби в духа и силата на Илия. Пак някакво път се поставя духа на Илия, духа на Илия. Това е Святия Дух. Да. И силата на Илия, че Илия е бил силен в... Изпълнен със Святия Дух. Да, изпълнен. И ще бъде пред него в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на... От тук трябва да разбереме, че
без Святия Дух, каквото е образование да имам, каквото е образование, затова на мене ми даде Господ, той е сън, духовна семинария, духовна академия, богословски факултети, нали, евангелистите завършват богословски факултети. Ако Божия дух не е върху тия хора, те не могат да разберат писанието. Те се научават на цитати, цитират, без да са наясно, без да имат тая сила на Святия Дух, както Илия, както Йоан Кръстител. Затова е необходимо новорождение и помазание и благословение да бъдат, нали, помазани със Святия Дух. Имаше една сестра, Царство и Небесно, която замина за Америка да учи богословие в американски колеж, за да учи богословие и да се върне като диакониса. Тя не беше женена. Чувал ли си за нея? Да. Тя служеше в Методистската църква. И се върна. И аз я видях в Петицата. И я питам, какво става, бе? И към брат Петре, ако бех останала в този богословски институт в Америка, щех да си загуба душата. Ма как бе, там не се ли чете Библия? Чете се ви, ама не се вярва. 70% от студентите в този богословски факултет в Америка не вярват, че Исус Христос е възкръснал. Не вярват, че Исус Христос е възкръснал. И затова, може би Господ ми даде и този сън, че се намирам в Ада. Там виждам едно стадо овци, там е пустиня, няма трева. И аз си казвам, какво правят ти овци тук в пустинята? Тук няма трева, няма вода. И това, който ме води, нали, ми показва различни такива помещения, като панаирните палати. Едно от тия панаирни палати е натъпкано с души, не с тела, но с души като сенки, една до друга. И аз питам, кои са тия господи? Тук са затворени и чакат страшния съд. Оние, които са завършили духовни семинари, богословски факултети, духовни академии, богословски и такива, нали, едних виси, как беха там тия на евангелистите. Институти. Но не са повярвали в възкресението на мъртвите. Не са повярвали. Ако не повярваме в това възкресение на мъртвите, какво представляваме ние? Книжници. Книжници. Теоретици на християнството. И затова е необходимо, освен, ние не казваме, че трябва да се закрият сега всички духовни такива училища или семинари или нещо, но там в училищата и там в тия духовни академии трябва да се проповядва духа на Илия. Духа на Илия. Духа, който беше върху Йоан Кръстител. И сега тия учители пък, които казват, че човек трябва да стане на 18 години пълнолетен, за да го кръстат и да приеме Святия Дух. Нали, говоря за баптисти и други евангелисти, които твърдат, че децата не трябва да се кръщават, защото не разбират и те трябва да станат пълнолетни, за да приемат Святия Дух. Ето тук ги изобличава Божието Слово. Защото той ще бъде изпълнен със Святия Дух от утробата на майка. Е, какво разбира Йоан Кръстител в утробата на майка? Вие нищо не разбирате. И ние ще прочетем следващия. Защото като дойде на Дева Мария, поздрава към Елисавета и тя каза, откъде ми е да дойде майката на моя Господ? На моя Господ. Защото щом чу гласа й, младенецът да игра в утробата на майка.
И той е глас на Дева Мария, случайно. Той е случайно. Той е еднакъв ли е с гласа на всички жени? Не. Не е случайно. Не е случайно. Затова трябва да правим разлика и да почитаме и да уважаваме майката на Исус и да не се правиме на много святи и велики или да се сравняваме с нея. И това е пророкувано, нали? И ще върви пред него в духа и силата на Илия, за да обърне сърцата на бащите към чедата, непокорните към разума на праведните, та да приготви Господу народ съвършен. И така ще се изпълни още от утробата на майка си с Божия дух. И това е, което Господ иска и от нас да се изпълваме със Святия Дух. Как? Като се молим. Той идва и ни докосва, и ни посещава. И ние трябва да го усещаме. И не да се препираме и да се караме кой е по-праведен, кой дали католици са по-праведни или православни, или баптисти, или не знам кои. Понеже светът със своята мъдрост не позна Бога и не позна премъдростта Божия. Затова Бог благоволи да спаси вярващите с безумството на проповедта, защото юдеите искат лизби, а елените търсят мъдрост. Но ние проповядваме Христа разпнатия, който за юдеите съблазън, а за елените безумство. Пак за самите призвани, както юдеите и елени, Божия сила и Божия премъдрост. Защото онова, що е безумно у Бога, е по-мъдро от човеците. И онова, що е немощно у Бога, е по-силно от човеците. И гледайте, братя, какви сте вие. Призвани, не мнозина сте мъдри по плът, не мнозина силни, не мнозина благородни, ала Бог избрал това, що е безумно в този свят, за да посрами мъдри. Бог избрал това, що е слабо в този свят, за да посрами силни. Бог избрал това, що е отдолен род на този свят и е унижено и това, що е нищо, за да съсипе това, що е нещо. Да никой плът да не се похвали пред Бога. Ето кого избира Господ. Тия, които са нищо. И от тук разбираме думите. Блажени нищите, нищите, защото тяхно е небесното царство. И аз слушах в едно предаване, една сутрин по благовестие, обажда се някакъв важен човек, професор ли, академик ли, къв беше, не съм съгласен с това изречение. Тук превода не е верен. Блажени нищите по духу. Блажени силните духу. И тя се опитва жената да му обясни, че не е такавата. Ма как бе, нищите, нищожите, как ще бъдат блажени? Блажени са силните. Обаче пред Бога не са много блажени силните. И затова Бог избра това, което е нищо. Кое беше нищо? Елисавета, отхвърлена от хората. Жена, която е презирана, защото няма деца. Ама Господ това унижение го премахна от нея. Добре, имате думата. Да, брат. Да. А във връзка с това, дето той каза, аз просто си спомних, че малко преди свети пророк Илия да премине и да го взема огнената колесница и се поиска там от него, духа, който е върху тебе, да е двойно върху мен. Има ли нещо общо? Ама има, разбира се, ако Божия дух не беше досрал над Елисей, какъв служител щеше? Те ще да бъде един фарисей, един книжник, без Божия дух.
И това е проблема на фарисеите. Че те не приеха духа на истина. Те приеха духа на този свят, защото мислеха за земното, за земните неща. Както и мнозина християни днес мислят само за тук, за тая земя, какво ще бъде, как ще бъде, и не мислят нищо за небесните. Защото те казват, абе не ми говори за неща нереални и фантастични. Никой не се е върнал от този свят, за да каже какво е. Нали? Чували сте ги? И аз съм ги чувал на хора, които казват, никой не се е върнал. Аз им казвам, аз съм се върнал. А, глупости, върнал. Ма това ми отговарят и вярващи хора, и пастири ми. Къде се е върнал? Ти вика си сънувал някой сън. Добре, аз съм сънувал сън. А апостол Павел, какво казва? С тяло ли, без тяло ли? Какво казва? Познавам един човек, който беше занесен до трето небе и чу думи, които му е забранено да ги говори. Къде е бил той? Сън ли е сънул? Апостол Павел. Какво е сънул? Ето, разбирате, че света е разделен на две. Единият, който мисли за земните неща, другия, който мисли за небесни. Ние, християните, много често искаме да ги комбинираме тия. Нали, ем тук да ни е добре, ем на оня свят да ни е добре. Ама той тук ще ни бъде добре и на оня свят ще ни бъде добре, ако приемем духа на Илия. Ако приемем Святия Дух, той ще ни води, ще ни помага, не бойте се, аз ще бъда с вас до свършека на века, но хората не вярват. Те не го приемат и те мислят, о, да се отреча от удоволствията на този свят, да се отреча от радостите. Ама радостите на този свят са едни, а радостите на християните са други. Радостите на християните са други. Това, което аз съм изживял като радост, не мога да го сравня с никаква земна радост. Или никакво земно величие. Даже всичко това, което се опитват хората да ме прославят, ме дразни и ме отблъсква и отвръщава. Нали, казвал съм и влизам в НДК-то, брата и сестри, да аплодираме брат Петър Велев. Брат Петре, къде си Божи човек? И цялото НДК. Мислите ли, че много се зарадваме? И смутихте ми, чакаме, кой съм аз? Какво ми ръкоплескате? Ама ние на Господ ръкоплескате, ама на Господ ръкоплескате, ама на мен не ми ръкоплескате. Кой съм аз? Едно човече. Едно човече или, както казва, великият цар и пророк Давид. Аз съм един червей. Цар Давид каза, че е червей, а ние се перчим. И кой има да се перчим? И затова молим се Божия Дух да бъде върху нас. Ние усещаме при всеко видение откровение, което идва от Господа, което е наистина от Господа, което ни посещава Святия Дух. Когато виждаме, ето сега, вие видяхте Гергин, ходеше с две патерици и е така ходеше. Нали помните? Е така ходеше. Е така. И сега се обади, вика, слава на Бога, краката ми се оправиха. Първа патерците, обаче има проблема с стомаха. Ще се молим, Господи, цари и стомах. И какво става? Ами радваме се. Радваме се, когато виждам един човек, който умира и после го виждам жив и здрав. Господ ми изцели, слава на Бога. Но тая радост, те не могат да я приемат. Те не могат да я разберат. Не могат да я почувстват. Хората се радват, когато печелят от лотарията или печелят от тотото и се радват. И аз ви казвам, той е мой приятел от ГЕРБ. Той спечели мотоциклет от лотарията. И след време, когато похарчи парите, ми каза, през това време, когато харчих тия пари,
извърших толкова много грехове, които не съм извършил през целия си живот. Тия пари отидаха за ядене, за пиене, за побоища, за разправии. Защо? Защото една пословица казва, нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела. Затова не ви съветвам да търкате там лотарията да спечелите, защото имам един приятел, който има каса си е направил и като спечели 20 стотинки или 1 лев, слага в каса. И вика, събрал съм вече 20 и няколко лева, вика от лотарията. А викам, ама от другата каса взимай и сложи там 1000 лева и взимай да види там колко ще остава. В другата каса какво ще остава. Ама той се радва на тия, дето ги е спечелил. Измама. Така, казвайте, ако имате по тия проблеми, които се говори тук за духа на Илия, за други неща, за Елисавета, за Захария, ние казвам, и аз казвам, ма защо не повярват тоя? Ами ако аз бех там, ако аз бех на негово место и знаех, че ако дойде Господ и ми убие, ще трябва да ми извлечат с въжето. Дали нямаше да се оплаша? Дали ще и да кажат, слава на Бога, Архангел Михаил ми се явил. Няма, нали? Няма вече въпроси. Гавраил, не. А? Ти каза Михаил, а той Гавраил. Гавраил, Гавраил. Ама добре, и Михаил може да ти се яви. Не се... Петре, да? На тебе дали ти се явил ангел? Хо? Ангел ти се явил, май не един път. На мене ми се явявал ангел, но аз съм сънувал Архангел Михаил. Архангел Михаил, че стои на вратата на Света Неделя, но вратата, която беше от северната страна. Оттам се отваряше, имаше врата. Сега там е книжарница. Нали? Да. Там стоеше Архангел Михаил. Грамаден, с крила и казва, ела с мен. Влез вътре. Влезнах в църквата. И в църквата имаше един ковчег, празен ковчег. И една много хубава шарена черва. Такива шарени черви аз имам дома и на село и тука, които дойдат, че видят, че имам шарени черви. И така са ги шили бабите ни за времето и са се радвали тия шарени черви. Обаче на тази шарена черга беха се нахванали много души и дърпаха чергата. И всеки викаше, чергата е моя. Чергата е моя. Обаче, Архангел Михаил ми казва, вземи тая черга, служи я в ковчега и я погреби. И аз му казвам, ама моля ти се, аз като я наредя и я сложа тук в чергата и я погреба, тя ще изгние земята. Да измие. Ама моля ти се, подари ми я на мене. Значи всеки се е панал за чергата и аз искам да се пана за чергата. Подари ми я за мен, на мен. Каква е тая черга? Всеки се е панали. Аз съм истинския християн. Само ние баптистите. Само ние православите. Само ние еди кои си. И някой го изтълкува. Не, не, брат Петре, това е там е вика. Как се казва, на този свети крал Милутин. Милутин. Стефан Милутин. Стефан Милутин. Той ти е показал, вика, че това там неговите мощи трябва да се погребат. А, викам, не мога да се пъркам там в мощите, защото се ми изритат от... А това е Света Неделя обаче. Да, Света Неделя. Аз да ли казах друго. Александър Неца. А? Неделя казали. Света Неделя. Но сега там е зазидано, нали? Така че на сън съм видял Архангел Михаил. Аз съм виждал ангел, когато се молех, когато бех много... Бех отровен тогава, не можех да хода и се подпира... А чух глас. Застари на молитва. До вечера застари на молитва. Цяла нощ.
И аз си помислих, нали? Тая нощ сигурно ще си премина и утре като дойде, сестра ми ще ме намери, че аз съм на колене и ще разбере, че аз съм умрял на колене и съм се молил, защото има такива свидетелства в житията на светии, че някой се е молил така, как се е молил, така умрял. И аз започнах да се моля, обаче се изморих. И като се изморих, започнах да се подпирам. То леглото е така. И така се. После, но така се подпирам. Тук ме боли кръста. После легам така. И на най-различни и изведнъж блесна един огън там. Библиотеката и видях един ангел, който така обеха. Аз съм тук. Така съм нали, ръката на там, то е така вертикално и само това видях. И разбрах, без да ми говори нищо. Моли се така, тялото вертикално, ръката хоризонтално. Нема да се изгориш. И започнах да се моля, ама самото присъствие на ангела изведнъж ми изпълни със сила. И тогава разбрах, какво значат думите на Евангелието? Ангел от Господа го подкрепяваше в Бога. Ето този ангел ме подкрепи, аз бех сигурен, че умирам. И като застанах в 6 часа, до 6 сутринта. И в 6 часа сутринта ми проговори, ангела ли е, кой е, не знам. Но каза, приближаваш до царя. Искай най-добри неща. Слава на Бога. От песента, както? Да, така песента. И аз си казвам. Какво да искам, Господица? Какво да искам? Станах, отидам на прозорица. Върта се, какво да искам? Ако поискам мъдрост, няма да стана по-мъдър от Соломон. И каква полза от Соломон, като стана най-мъдрият? Какво да искам? И по-ново време си сетих, казвам. Господи, сетих се. Искам ти да си в мен и аз в тебе. Нищо не. Ще бъде, ако слушаш. Ама много често съм не послушал. Много често се пащам, че не слушам. Той ми казва, не отивай там, аз отивам. Не пипай това, аз го пипам. Разбирате ли какво става? Със всички нас и вас, Той ще бъде в нас, Той го иска това. Той го обещал. Какво обещал? Ето аз съм с вас до свършека на века. Века не е свършил и Той е с нас. Но когато го нещо ни казва да направим, ние правим обратно. Той ни отиваме против Божието Слово, Той ни оставя да видим докъде ще стигнем и докъде стигаме, чупаме си главата и се падаме и до там стигаме, като го оставим. Защото си мислиме, че ние сме по-мъдри от него. А трябва да послушаме, каквото ни каже да го правим. Защото то може да изглежда безумно в очите ни. То може да изглежда безумно в очите на света, но Господ го прави най-мъдрото. Той променя нещата. Добре, сега ще се молим, тук има една бележка. Аз предлагам за Гергин да се молим и да се помолим и за една женица от Димитровград, която е с рак на белия дроб. Много пъти е искала Лилиана, се казва, да се свържи с нас, но моят телефон е затворен. Нали, тя не знае, че телефона ми работи само от 12.30 до 1, от 12 до 1.30, но днеска ме уцели. И се моли, да се моли ни да се помолим за нея. Милата, тя е точно на 40 години. Господа смири над нея. Да се молим за Гергин, на който Бог показа милост и цирава краката му, премахна това стягане на десния крак. Но има проблеми сега в стомаха, може би има гастрит. За Бога също е много лесно. Аз мисля, че това е дух. Защото аз съм го изживал това, аз съм ви казал, една ръка е така мина по мене, направи така един кръг от това около големика,
Так! И гастрит и чест. Какво? Те го, те го разбрах. Какво се молим за Гергин? За стомаха? За стомаха ли да се молим, на Гергин или за другото? Ама за стомаха, другото вече е изцелено. За стомаха. Да се молим и за това детенце Елеонора, за което един благочестиви люди за Елка дадоха една малка сума. Това е за това детенце, за Елка. Предай го, защото има нужда там да си оправят апартамента. И ако някой пък може да помогне, да помогне. 300 леви пенсията. Ема Бог промисля, ето. Господ се прати от кращата на света. Човек, който да каже, ето тия пари са за това дете. Брати и сестри, молете се за мене, че в последно време съм станала с дух на страх и притеснение. Знам, че в застъпническата молитва има голяма сила. Благодаря ви. Така е. В молитвата Господът те освободи от дух на страх. Но, огледайте се, да не би нещо да се оскърбили Бога, защото този страх е дух. Това е там, където няма причина и те е страх и седиш и има страх, това е дух. Дух на страх. Това дух на страх обикновено идва, когато се извърши окултен грех. И се става причина такъв окултен дух да дойде в дома ни. Или пък има нещо, което дявол има база там. Има база, има такава книга, която има богохулства, има такива дискове на рок звездите, които са богохулници, които призовават Сатана, които канят хората да се поклонят на Сатана и така нататък. Добре, други нужди. Боремира, ето. Защото и предстои влизане в болница и има проблеми с сърцето. С сърцето? Да. И възпаление на щитовидната железа, много силен шум. Щитовидна. Аз бих искал и помазание да може. Боремира, добре. Нека да се помолим и за Красимира, която... И Доротея. И Доротея, първата пива бира, а втората пуши цигари. Само цигари. Господ да направи да се погнусат от цигарите, а Красимира и от алкохола. Това е пак дух на зависимост. Зависим от цигари, зависим от алкохола. Ние сме свидетели на брат Илия, както дойде да се молиме за него. Имаше видение, че той прескача една такава рекичка. Прескочи, върне се. Пак я прескочи и пак се върне. Казва, точно така. Тръгвам да си взема наркотици, викам, няма да ги взема. Върна се обратно. И на друга страна на рекичката, не мога без това. Трябва да я да си взема. Пак я прескочи. Прескачах и накрая вика, реших, ще си съпротивявам. И Бог му даде сили и си съпротиви. Слава. Сега е свещеник. Завърши там. И аз представя. Да, кажи. Спи ми един скенер на очите. Имам дегенерация на лявото око. Очите? Да.
и катаракта, да разберат за операция ли има Бог може да направи. А кой това? Скенер? Скенер. Добре. И помазание. Добре, ще молим. Тази. Аз преди малко видях голямата бойка. Тя ви поздравява и моли да се молим за нея, защото има съседи, които ми причиняват неприятности и ден и нощен. С съседи? Да. Не може да спи. Шумове. Ами Бог да ги благослови и моите съседи. От едната страна си продадоха апартамент от тая източ. И цяла година видоха нови. Бър, сменяват. Абе, не може, надувете главата цял ден. Трябва да излизам и да бегам. Направиха си, устроиха го. И от една-две седмици, тая под мене, взема някакви квартиранти, или тя е жива още, но сама е. И дойдоха някакви хора, дойдоха вече с такива мебели, застраниха се там и сега почнаха всеки ден. От 9 сутрин като започнат до 2. Ремонти. Доскат, ремонти. А, това е временно, брате. А? Ще го направя временно. Се молиме. Ще мине, бе. Това ще мине. Аз не им се сърда. Ама ако аз почна да бърмча, сигурно ще почна да ми тропат. Ами те са по определено време, когато трябва да се прави. Вече, абе, вече трябва. Има правилник, по който не е. Еми, има правилник и сега. Ама, да, бъде, и то, да. Всека вечер, точно в 10 часа започнаха гармотевици и фойерверки в студентския град. Гармат. Може би 15 минути. Рождени дни, просто. Ама не всеки ден. Да. И сега, откакто се разправяха с този, какъв беше, там, заместник, министър-председател, може би от един месец, не има месец, но 10-15 дни няма никакви фойерверки. Защото той ме забрел. 10 часа няма, ще гърмите до 10 часа. А те точно 10 почват. Гармат треска целия район, младост гърми по ерверките. Тама си заспали, бам! С тази тема, да се моли Господ, той се могъш, комшиите да имат такива, че да ви смущават. Добре. Кажи, брат. Искам да помоля за здрав. За брат. За брат. Ясно се говори в църквата. Искам да се помолим за Здравко. Здравко. Кой е по-отро? За кой се молите минали пъти? Този път за да повярва и за да го възмени Господа, който има това нещо, което не трябва да прави. За Здравко и за Здравка ще се молим. Какво става с тебе? Ами, 10-11 дена не бяхме нито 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 един пример. Сестра. Духовна работа е ходено. Сестра Винка. Да, просто хората. Каза, брата и сестри, може ли се молете за мене? Страдам от бесъни. И ние се молим и за нея. Ама аз си мисля, че ти си доспива жена. Казва от бесъни. Молихме се. Една група бехме в сестра Мара Вирчина от домой. Молихме си за сестра Винка и тя ме среща през следващата седмица. Брат Петре, сестра Миска спи. Как ще спи? Ти си толкова духовна сестра, как ще спи? Абе, не бе, спак отлагам се. И ми каза, 14 години не съм мигнал. Нито не мигнал. Това според медицината е невъзможно. Но аз ти казвам, 14 години. Ни ден, ни нощ.
но лекарства няма смисъл да ги има, защото става привикване като привикване. И виж какво става. Аз съм жив свидетел, да не съм спал 7 години, не 4, 5 месеца. Но искам да ти кажа, миналото. Аз се попитах, казвам, кога започна това? И тя ми каза, когато се делихме. Дели имаш, имам някаква малка павечка там и са се делили с брат и с това за имота. И като са се изпокарали, и тя се е възмутила как може да бъдат такива хората, и да се отмислят и не знам какво, като дойде време до пари, вече могат да спащат душа за душа. И много се е възмутила, а тя беше много кротичка жена. Аз малко, не знам, може би внушение ли са, почувствах, че така, нали, не съм добре, откакто чух, че на моя мъж, сестра му, говореше на малката ми дъщеря, понеже не отидахме на юбилей на нейния мъж, нали? И тя слушам говори как не е срам майка ти, двама пенсионери, да вземе вика майка ти да се удари вика от чутурата, вика да се удари вика, не е срам вика, за това нещо вика е виновна майка ти. И от тогава не можеш да спиш? Да, и нещо от тогава, да вземе вика да се удари вика от чутурата. Не се е мог да е проклел. На празник летви Бог не изпълня. И удари се, бе. Или така и... Ти да почне да спиш, бе. Може ли до това да мога да спиш, ама ако сме ти разпекваш? Това е дух. Кой влиза в тебе и те обърка сега? Защо тая ще ми каже на мен? Защо? Аз не правя никой. Добре, ще се моля от тебе по-специално и за тебе. За една женица, която неделя идва тук на служба, да. Йорданка Рибарова се казва, много е трудно да диша. В момента има и апарат за кислород. И един час с апарат, един се опитва без апарат, много е трудно. Добре, се помоля, Йозанка. Йозанка, да. За Цецка. Значи, нека да се молиме, един служител в дружба, в четвъртък проповядва, там аз съм ти говорила за него, но се сетиш, получила инфаркт. С много, няма никакво съзнание, няма признак за живот. Нощно се молиха за него. Също дроговете са засегнати, засегнато му е бъбреците, как се казва, когато не могат да работят? Недостатъчност, бъбречност. И това нещо и е безсъзнание. Аз не знам въобще от нощ до сега жив ли, какво става, но да се помолиме. Той така, като говори, ама не, това ние се молим, а той да вземе и връзки и лек, това да се провери. Ето казва Панчо, може бъбреци да има... Не, той в безсъзнание и в кръжната. Той е безсъзнание в кръжната болница. Инфаркт. А, Рибарова сигурно. Е, не може, Рибарова. Да. Как се казва? Казва се Димитър. Димитър. И брат Пешо, ти мина сега в събота ми казва, обаче той нямаше време. Аз във вторника, утре е вторник, миналия предишния вторник, съм в сън. И ти казах, те попитах дали да го кажа, и ти казва, кажи го, ама нямаше кажи време. Кажи го, бе, кажи го. Нямаше време. Аз смятам, че този сън е предупредителен. Значи Бог не прави нищо преди да предупреди хората. Наснувах, че стана много, ама толкова страшно изведнъж на земята, толкова страшно, че всичко се съсипа, ама всичко, което живееш, се съсипа. Не около, да, на земята, за всички. И аз се опитвах така да погледна нещо, да мога да се оправи нещо, дали е останало. Нищо нямаше останало. Да се помолиме Бог да предупреди, да предупреди, ако е възможно и ако има какво да се случи. Да ни опази Господ от земетресение, защото вижте какво ни обикаля. Ту в Гърция, ти в Румъния. Самолет пътна. Къде е 180 човека? Индонезия. Индонезия. Той е 80 човека. Отвадиш. Отвадиш. Отвадиш.
хващам и за кръка и да благодаря на Бога, открихме и тромбов либид, нали се молихме, по-добре съм по-добре. Слага и едни инжекции, до пълно възстановяване, защото иначе е опасно да натръгнем тромбов. И мене започна програм, където е за колената ми, започнаха колената да ме болят. Еби добре, ще се молим и за колената. Така да извинявайте, а не излезе или избегаш. Един човек, който за теб ще заходи на личите Господа с един съдържен. Кажи, Бойче. Искам да се помолим за, може, за тази Илина, която е с от рак болна и с разсеки, оперираха и бъбрек. Илина? Илина се казва, с лъв, Илина. Илина? Да. И... Вярва ли? Вярва, да, но казва, че не е дозвитика. Добре. И за мен е да благодаря... За тебе се молим и за бъбреците, и за здраве. Да, съм... И за работа. За работа ме извикаха да замествам едно училище. Ми замествай. Търсят учители, търсят учителки. Обаче учениците се държат лошо. Е, ти какво искаш да тегава? Големи, малки... Не е лоша, ужасно е какво се държат. Шумат. Като се помолиш, ще млъкнат. Ага, да се помоли. Господ, че ги усмири. Да. Абе, труд. В същия момент да кажа, като в същия да. Съм, когато сънувах това, което сънувах, че се случи на земята, след това видях Бойка, тази Бойка, водеше някакво момиче, което крещеше. Беше недобре момичето. Демонизирано, а тя го води и краката на Бойка бяха е така. Е така. Ами не знам как ходя, защото старая се нормално да ходя за сега, но дете да ми отиш от краката и да ме глъд. И дето Валя викаше, че е стяга ли краката и за мен някакви... Ще се молим и за Бойка. Това означава, че за Бойка за краката и трябва се. Добре. Да, Пешо, нека се помолиме. Значи, моя мъж, където на сестра ми в Петрич, почина сина ми. А моя мъж... Моя мъж е сънувал сестра ми сега, след като почина сина и преди 40 дена. Той ми казва, че е сънувал сина за сестра ми. Тя не се е венчала сестра ми. Мъжът е на 80 години. Тя е така доста по-малко от него. Обаче не са венчани. Само са се подписали. Да. И мъжът ми е сънувал, че там, където тя е, те е видял теб и много хора се събрали и те са хванали за ръка двамата да се венчават. Облечени в официал. Ами говори с тях, вземе един свещеник. И мъжът ми казал, ама, видял те теб там и казал, ами чакай да ти кажа, че това са моите близки. А той ми е казал на мен. Мъжът ми така е сънувал, да. Те е видял там. Там в той е много народ и е казал, о, чакай да отида да кажа, че те са, че не са много близки, на теб да ти кажа. Ама трябва да говори с теб и да ти кажа, няма значение 80 години, има си значение. Нали, знаете, имахме една сестра, тя беше казала на мъжа си, той казал, глупости, ние имаме внуци, сега ще правим сватби, се венчаваме, отива на Витоша. Той обичаше с музика, се занимаваше нещо и казва, седнах там да почина една поляна, изведнъж вика небето, като че се отвори и започна
да се пее Аве Мария от много гласове, ама чудесно такова песнопение. И в това песнопение леко така заглъхна и чувам един глас. Димитре, ти защо не искаш да се ожениш за Здравка? И той се връща оттам и казва: Здравки, търси кумове, ще се венчаваме, тя и се подиграва. То той се е подиграл пред Бебего, тук ще се венчаваме. И тя му казала: тия работи няма да се подиграва заради децата. Ако не вярваш, ще вярвай, но не се подиграва. Чакай бе, жено бе, абе ще се венчаваме бе. И сестра ми и стана кума и се венчава. И наскоро след това си завида. Възрастни хора имаха внуци. Венчаха се. Значи има ли значение? Има. Само че и православните, и протестантите казват, че Аве Мария не е благословена песен. Защо? Защо не е благословена? Това е техно мнение. Но това са техно мнение. А той чува Аве Мария, се пее в небето. Кажи, брат. Кратко, брат Петре. Да се молим за защита на всички, които вярваме и уповаваме на Бога. Амин. Като ни дава сили да не се грешаваме, защото ако се молиме и се грешаваме, защитата май се неутрализира. Така, не се отмолих се. Като става защита, споменем децата на вярващите. По случай това сатанински празник, който ни го натрапва. Амин. Хелоид. Обаче всеки един от нас трябва да каже нещо. Сега те тръгват децата по къщите и звънат на вратите, ние сме Хелоин, нещо да ни подарите. На дяволите нищо не подаряваме. Да се научат тия деца. Като искат да ходят на бъдни вечер и на нова година. Такъв обичай. Казват пакус или почерка. Обаче е хубаво да си кажем откъде идва този празник. Само се спускаме в една или в друга посока. Празника на Все свети, като става дума за това, че те правят избора към ангелския свят и че се шегуват с... Започнали като обичай такъв народен, да се шегуват с... тези, които имат работа с дяволите или и са правили такива сценки. Да, ама защо сега в момента... Но са черви. Да, ангелите са опаднали и за ангели, и за свети, и не става дума, и само се показват дяволската страна на празника. Тоест, едно извръщаване на празника се получава. А следващия ден е празника пък на будители, който за България е пак християнски празник. Пак християнски празник. Та е хубаво внимателно да изучим това и да знаем, че в крайна сметка не е просто някой син ни натрапва на нас празника, а празника е на Все свети, обаче извратен в такава степен, че вместо за светите, за ангелите да говорим, да. Ние всъщност говорим за последователите на Същавай, всичките свети ли става ли за българските свети става? А, за Все свети. За Все свети. Защото той не е православен. 31-ви път. Ако дойдат да направят някаква добрина, защото това е алтернативата, нали, да направи добрина, що ще прави пакост? И чрез заплаха да иска да го почерпиш, а не вземе да направи нещо добро и да се присъедини към ангелския свят по този начин, да го ми почерпиш. Еми, ако правите добрини, ще ви почерпим, а като заплашвате с пакост, заминавайте си.
Това е. Толкова е просто. И след като света прави избор... А, какво? Патос, какво значи? Патос? Да. По-одушевление. Голямо по-одушевление. Да. Ами да се изправи. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим и Ти, че можем да се събираме в Твоето име, защото има по света много страни, където е забранено да се проповядва Твоето Евангелие, забранено е да се принасят молитви. Благодарим и Ти за България, че имаме тая възможност. Ние Те молим, Господи, да чуеш нашите молитви и нашите прошения. Ето, ние Те молим и за малката Бойка, да я помилваш, да я благословиш, да опазиш здравето и да й цариш бъбреците и краката и да й цариш, и ако има други проблеми по тялото, и да й помогнеш, Господи, да си намери подходяща според нейните сили работа. Молим Ти за сестра Цонка, която й предстои скенер, за да може да се лекуват очите й. Ние Те молим, ако има пердета, да ги разкъсаш, защото сме свидетели как разкъса пердетата на сестра Здравка, на сестра Катя, на други сестри, които им предстоеше операции и пердетата изчезнаха. Защото Ти ги премахна, така премахни пердетата от очите на сестра Цонка. Молим Те за сестра Боримира, която също има проблем със здравето. Молим Те тази щитовидна жлеза да бъде нормализирана, сърцето й. Господи, молим Те, благослови и лекарите, при които тия сестри ще отидат, благослови ги, дай им да бъдат милостиви лекари. Дай им знание, разбиране, ум Христов, за да им помогнеш и чрез лекарите, защото Ти помагаш и, на лек... и чрез лекарите. Милост Господи. Моля Те за сестрата на Добринка, как Ти беше? Светла. Господи, аз съм свидетел и при това голямо събрание и пред ангелите Божи изповядвам, че сестра Минка не беше спала 14 години и след като се молихме за нея, Ти й даде спокоен сън. Нека това, което даде на сестра Минка, дай на сестра Светла. Подари спокоен, мирен, здравословен сън. Да спи като агънце. Молим Те, чуй молитвата на църквата си, Господи. Нека нашата молитва да стигне пред престола на благодата в името на Исус. И светло да бъде представена пред Твоя престол и премахни този демон на безсъние. Душе нечисти, който предизвика с безсънието в живота на сестра Светла, напусни умай, напусни духай, напусни душата й, напусни тялото й и отивай там, където Бог ти определил място. Молим Те, Господи, благослови възглавницата й, леглото й и подари спокоен сън. Благодаря Ти, Господи, преди известно време и аз бех загубил съна си. Брат Димитър Количев се помоли и ме помаза и Ти ми даде 12 часа сън. И разбрах, че всичко е от Тебе. Затова Те молим и за Светла да й подадиш дълъг сън, да се наспи спокойно и занапред да спи спокойно, когато е необходимо. Молим Те за сестра Полина и брат Димитър, благослови ги с това, от което те най-много имат нужда и за което се молят. Господи, благослови брат Васил, благослови и тази жена, за която ми се обадиха преди малко от Димитров град. Господи, помилвай тази жена и цари, а невъзможното за човеците е възможно за Тебе този демон на рака. Тя е 40 годишна жена. Да изчезне от тялото й, да си отгледа дечицата. Господи, помилвай я. Смили се за нея. Слава да бъде името Ти. Молим Те за този човек, който е получил инфаркт и се намира в болницата. Смили се за него, Господи.
регенерира и възстанови сърцето му, и цари бъбреците му, и цари белия му дроб. Прегледай го на твоя небесен скенер и цари всичките органи и системи в неговото тяло. Молиме те за Здравко, който представи нашия брат. Ти знаеш какъв е проблема там, и цари го, помилвай го, благослови го. Също и тази жена, която Бойка предложи милост за тази женица, Господи. Ето тя изповядва, че е вярваща. Смири се за нея. Предай вяра и посети я свише отгоре и цария, Господи. Молиме ти за Красимира и Доротея. Освободи ги от демона на никотина. Развърши ги, освободи ги. А Красимира и освободи от духа на зависимост от алкохола. Ти си мощен и силен да направиш така, че те да се погносят от миризмата на никотина. Да се погносят и да захвърлят цигарите. А също и от алкохола. Моля те, развържи ги, освободи ги и цари ги. Господи, помилвай ги. Молиме те, Господи, за брат Иван и целия му дом и род. Благослови ги, помилвай ги, има много атаки в този дом. Молиме ти за брат Димчо, благодари ми ти сега. Много по-добре, но го изцери съвършено, изцери кръста му. Молиме те за Неделин, Господи, хванал го някакъв лъжлив, клошарски дух и влачи разни буклуци в дома си. Моля те, освободи го от този дух, Господи, смили се над него. Няма да умре от глад. Господи, ти си ни обещал. Няма да те оставя и няма да те забравя. Да не мислиме за утрешния ден. Освободи го от този дяволски сребролюбив дух. Развържи го и пусти го на свобода. Сине, да ви усмири се над всеки един от нас. Молиме ти за тия две момичета, Господи и сестрите. Емилия и Красимира, освободи ги от този демон на шизофрения, който ги измъчва и ги тормози, и двете душички ги развържи и освободи, както има и други такива. Развържи и освободи ония, които са попаднали в капаните и в веригите на дявола. Разчупи веригите, оковите им и пусти ги на свобода. Слава да бъде на името ти. Сега те молим, мини от глава на глава, от сърце на сърце. И цари ни и помилвай ни, Господи. Благослови ни, Господи, и ще бъдем благословени. Спаси ни, Господи, и ще бъдем спасени. И ние ще ти пренесеме жертви на хваление в голямо събрание. Слава да бъде на името ти. Отново и отново те молим за Гергин. И цари стомаха му. Моля ти, цари стомаха му от възпалението и премахни гастрита. И цари го съвършено, ако има проблеми и с бъбреци и други вътрешни органи. И цари го съвършено, и цари го, и помилвай го, Господи на силите. Молиме ти и за брат Тодор, и за този човек, който той предложи. Моля ти, смили се на тия люди, които може да не са между нас и да не ги познаваме, но ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Молиме те за брат Светослав, за Венцислав, който е в Лондон и иска да си намери подходяща другарка. Молиме те и за Хавина, която е в Англия и иска да си намери подходящ другар, да създадат здраво семейство. Благослови ги. Молиме ти за Милена, която не е между нас и иска да има семейство. Молиме ти за брат Сашо Александър от Горна Оряховица, който също иска да има семейство, от ти да го свърши с подходяща другарка. Помилуй и други, които искат да се оженят, да имат семейства. Благослови ги и помилвай ги с другари, съпрузи и съпруги, да има здрави християнски семейства. Благослови брат Христо и проблемите, които той постави сега за тия деца, които се обличат с черепи и кости. Молиме те, Господи, вразуми децата на България,
изобличи тоя празник, който наистина има такъв празник на Пси Свети. И ние се радваме на светиите, но тия светии не се кичат с черепи и кости и това е изопачаване на празника. И затова те молим и тия, които изопачават този празник, да бъдат разкривани, изобличавани и Господи да се опомнат, да се свестят, за да дойдат на себе си. Молиме те за сестра Емилия и нейните проблеми, за съпруга й, за сина и за целия дом и род. Молиме те за сестра Виолета и за нейния племенник Цветан, ти знаеш къде е, какъв е. Молиме те, Господи, и за моята племенница Димитринка и нейния син. Помилвай го, Господи, не знаеме къде е. И тя не идва вече между нас, може би са и внушили, че тук не е мястото. Ние знаеме, ние не знаеме, но ти знаеш, но те молиме за Любослав, където и да е, намери го и защити го от тия престъпници. Да не попадне в капаните на наркодилери, да не попада вече от ударите им, но ти да го защитиш от тях, да ги изобличиш и да ги накажеш за злото, което вършат, за да се свестат и да се опомнят. Спаси страната ни и помилвай ни и опази ни от катастрофални земетресения, които стават ту в Гърция, ту в Румъния, и ни обикаля тук, опази България. Ето той е сън, който си дал на сестра Цветанка, че всичко пада и се руши. Господи, запази България. Амин. Чуй молитвите на Твоите светии, които са и загинали във вярата и се устояла верни до край. И опази страната ни и народа ни. Опази ни нас, Господи, когато пътуваме, когато спим, когато ядем, когато... Където и да сме, бъди с нас и ръководи ни, и пази ни. И ние вярваме на Твоите думи, че ще бъдеш с нас през всичките дни до свършека на века. И ние те молим, Душе Святи, помагай ни, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, спасявай ни, Господи, слава да бъде на името. Халилуя, слава да бъде на името. Халилуя, слава Тебе, Господи, благодарим и Ти, Исусе. Поклон на святото Ти име. Молиме Те, Господи, за тази молитва да се помолиме за тази душа, която е нападната от дух на страх. Молиме Те да й помогнеш, Господи, да се погледа, да види дали не е познала дявола чрез някаква окултна практика. Или има в дома си богохулна литература, или дискове на тия сатанисти. И ако има такива, да очисти дома си и да настане мир в дома и страха да побегне и да стане мир и спокойствие в нейния дом. Слава да бъде на името Ти. Мини сега от глава на глава и изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай панкреас и стомас и черва. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бели дробове. Изцерявай кости и стави. Слава да бъде на името Ти. Изцерявай генитали. И изцерявай кожни заболявания, и изцерявай душевни заболявания. Господи, помилвай ни, слава да бъде. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, и слава, чест и поклон на името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, Твоето си на небесата, да си свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши,
както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе радно за нас при Понтия Пилата и страда и бе укрепен и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край. И Дух Свети, Господа, животворящ, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Казвайте. Хайде, Господи. Сестра, светла ли беше за съня? Да. Виждам едно котле черно, сложено на огън. Само че не е огнище, а две стойки, една пръчка и то на огън. Черно? Да. Е, така го е долу. Да, да. Какво имаш в него? Огъня не беше силен, даже като загасваш огъня. Долу му не има. Негодование тук към моята там родина. Негодование? Ами трябва да ѝ простиш. Да ѝ благословиш. Господи благослови. За брат Димитър и сестра Полев, припомня ли се преди време, не знам, бяхме от тебе, чувам три пъти. Мир, мир, мир. Що така, не знам. И любов. Инфаркт ли беше? За инфаркт някакъв човек го преглава. Да, да. Инфаркт. Значи, опашка, глава на риба и по средата само коста. Лошо е това. Това човек си премине. Така, някакъв човек за освобождение от сребролюбие. Не от сребролюбие, от плошар. И чувам този стих. Вещомание. А? Вещомание. Клептомание. Клептомания е кражба, брат. Това е друго, брат. Клептомания е да не можеш да спреш да крадеш. А другото е... Нещо... Абе, сребролюбие, това е корестолюбие, това е в Библията го пише, не знам. Чувам стиха. Ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Ти май го каза това, ама. Това е истина. Ама и той трябва да освободи. Абе, ние го посетихме, той имаше някакви книги такива. Ето, влека на текъде. Аз му казах, виж какво трябва да ви изхвърлиш от къщата си и си ги откърнал от някакви тези книги, някакви ги изхвърлял на пропуската си. Той ме послуша, отвори прозорите и ги хвърли прозорите долу. И каза, че долу има парно. Ще ги изгорим от парно.
и сигурно ги изгорят, но е възможно да има изгорят. Говориме, но хората не искат да слушат. За едни багети, едно момче преди 10 години беше попаднал по процедурите на такива демони. Молихме се, оправи се. Сега брат му е на това демонче. И ги питам за тези багети, свързане не сме имали багети. И аз съм момче багети, ти са в едно чувалце от цимент, са скрити в тяло, в тилер. И като им кажа, имате ли такива чувалци? Имате ли такива чувалци? Имаме. За кой сте багет? Знаете какво правите? Търсят съкровища. Вода, съкровища. Главно съкровища. И като намерите съкровищата и проклетите, като ви ударат, ще се чудите. И ето децата. Хубави, добре, момчета, завършил висше образование и изръж. Боже, кого блокира. Ви трябва такива пари от съкровища. Те са прокълнати. За сестра Хавина, те не съм взял, ама за нея така пак ми се припомня преди време изпълнение изискването на Новия Завет. И така, сега ми се допавя. Да се извади стиховете, касаещи вярващите жени християнки. Да се ги извади да види какво иска Господ за нея. Да. Дали се кичи с злато, дали се скъпи армени. Аз съм ги видел определен, аз съм ги видел за жени, мъже, за семейство, но той е бил. Това се отнася и за мъжете. А не, за жените се има стихо, има се и за мъжете стихо, да го знаете по-добре. Така. Не. Празника. И казваш да не се изопачава. Аз чувам нещо такова. Не е заплачаване, а е подмяна на християнски празник с сатанински. Това чувам, това казвам. И за сестра Димитринка, тя нещо, при бойните ли работиш? При бойните ли работиш? Не. Това е една, това е на Любослав. Не знам, имаше една друга Димитринка, но както и да е, като се може, дойде благодат. Дай Боже да се намери това момче и да запази. За Гергин. Значи виждам една Волга ГАЗ-24, само задната част отсечена. Черна Волга с черни стъкла. Какво ще рече, не знам. Разправи ли има, какво има, не знам. Не знам. За Боримира виждам един будилник. Голям, имаше на времето едни сребристи будилници с такива камбанки отгоре. И виждам, че часа е 7:25. Те са с големи черни стрелки и те черни цифри. И ясно се виждат. 7:25 да си будна и да си на молитва. Аз така го разбирам. За малката Бойка я виждам облечена в национална носия. Така. Малката Бойка обича България. Много обича България. И е такава националистка. Защото думата националисти като че ли е такава негативна и се чита за мръсна дума, но това не е така. Националист е човек, който обича нацията и уважава останалите народи. Лошо ли да обичат България? За Светла, която има проблем с съня, чувам песента «Аз имам чудна благодат, спасителна за мен», която я пяхме тая вечер. Молитва. За Димитър и Полина виждам една бяла детска лятна количка с детенце, бебе облечено в бели дрехи. Не беше ли с сини? Не, бели. Белите са неутрални. Така, Димитър, за Емилия и Христина. Мишка сива виждам, мишка. Какво?
сива мишка. Дух, който ги ложи двете. Трябва, няма как, те не могат да ги доведат двете, или едната волата, или другата. По-отделно? По-отделно, трябва да се молим и за защита, Господи Христос. За Калина, Вентислав, там брат Александър и други, които искат да имат семейство. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Когато се моли да бъде опазена България, виждам думата внимание с голям удивителен знак. И последно, за изцеление на различни болести, петолиние с ноти. Композира се някакво произведение, вероятно. И трябва, след като бъдем изцерени, да пеем и да славим Бог. Амин. Да. Може би това е. Кажи, брат. Да, сигурно. Сега за жената с съня ден се молихме. Да, не може да спи. Небето е тъмно с звезди. И аз виждам, пада една. Обаче не е звезда, а светеща петолъчка. Светеща. И молиме се, ние и петолъчката стои. Да. И в един момент виждам, че един човек с тъмни дрехи, пелерина на черна, така държи петолъчката. Светещата, да. Я държи в две си ръце. Тъмнина. Тъмно е, само така му се отразява светлината в лицето. Нали, лицето му е така, нали, уж благородно, но държеше две ръце като лъчка. Тя свет. Не червена, като звездите, да, същия цвят. Да, може да е жълта, може да е бяла, не същия цвят за, за вас. Погледай къща. Миналата седмица една сестра ми носи, нали, но някакво душече такова. Ще си сложа там компютъра да седна на един стол, да ми е някой да му... Ама аз не е такива глави петолъчки, а ви към това не бъде на същия. Не го искам къщата ми, връща го бро. За да разбера ли това, хората си играят този. Не искат. Когато един човек не иска да се раздели с един предмет, или с една картина, той човек е вързан там. Дявол го държи вързан. И той си и над. Свърди го бе, махни го това да има мир в къщата. Не, това ми е подарък от тези, кой си от съученик некога си. За какво ти е тоя подарък? Щом не мога да се разделим с един предмет, там сме вързани. Аз не мога да се разделя с по света и у нас, значи там съм вързан. И сега като дойде по света у нас, викам, сега няма да го гледам. Има повторение. А? Повторение има. А! Колко часа? А не, има архива. В интернет. Не веднага, не веднага. В интернет също има архива. А, архива има. Да. Може си я гледаш. Кой дух казва така, като го изпуснеш сега, защото си налагаш волята да не се... Да свързваш и да не си зависим, айде по-късничко да го гледаш. Тогава няма да си зависим. Кой той е тук? За този човек, който предложи сестрата, дето е с... в кома е, нали? Да. В кома виждам един човек на около 50 години, може би там някъде, може малко по-възрастен. Виждам само едно лице и на ухото му имаше обица. Обид за качен. Да, става да. Въпрос за този човек, да. Който предложи сестрата. Не знам, някаква обица, някакво робство ли е, нали? Някакъв порок, да? Преди това е бил предупреден, сигурно. Може да е имал, но не е обърнал внимание. Бог говори веднъж, два пъти и три пъти. Човек се не обръща внимание. Тогава Господ допуска болест. И човека се доближава до гроба. И ако се намери водата един на хиляда, тогава Господ ще каже, върни го от гроба. Ако се намери, сега ние сме повече от един. Нали? Ходатайстваме Господ да го върне от гроба. Но той
е бил предупреден за това, че ще стане така, но не е обърнал внимание. Молихме се за някакви хора, които са зависими от цигарите и от алкохола. Красимира и Доротея. Една люлка хамак, нали знаеш, дет се връзва на две дървета и хамак такъв. Една жена така си издъгнала, спокойна, едно е хубаво, не е цигара, видека, ама блаженно си лежи там в хамак. Това е красиво. Еми хората така си мислят, че като запали цигарата, вече ще дойде спокойствие, блаженство. Други се лъжат, че ако спре да пуши, ще напълне. Други пък идеологи лъже, че ще се изнемват, ако отпрът да пушат. Но всичко това са лъжи. Така. Напротив, ще дойде мир в душите, като пърлят цигарите и алкохол. Нали, аз не проповядам, че трябва като Йоан Кръстител да не вкусва капка вино и да не вкусва, защото ще стане много свят. Не може да стане толкова. Но он е, който е бил зависим от алкохола, трябва да го прави. Защото дявол при първата чашка, ето видели, няма проблем. Нищо ти няма. Айде още една, айде още една, още една и айде ти да. Така и са цигарите. Той трябва да хвърли цигарите и да не ги пипа. Да не купува, да не пипа цигари. Тогава Господ ще го помогне. А те какво правят сега? Моли си за мене, брате, да остава цигарите. Имаш и дома цигари? А, наредил съм ги и съм се заредил до края на годината. Нали? А ние се молиме да ги оставиш. Не може, трябва да ги свърлиш от къща. Защото ако имаш цигари в дома ти, това е крепост на дявола. Той стои за цигарета и вика, не, няма да излезе. Той човек ме уважава, аз съм на почет, тютюна е на почет на тая душа. Това трябва да свърли цигари. Добре. Друг. Брат Петър, значи какво накрая вече, като се молихме, нали спрехме и нека си благодаря на Бога, Боже благодаря ти, виждам нагоре, гледам нагоре и една врата бяла и се отваря вратата и един човек с дълга бяла коса, брада, нали смисъл и отвори вратата и гледа насам. Накрая вече, нали, вече спрехме, аз благодаря. Еми той чака, той отваря вратата на небето и чака някой да влезе. Обаче народа не иска да влезе. Вратата е отворена. Как се казваш, той е писател на Димитър? А, Коруджиев. Коруджиев. Той пише там в едно есе. Вратата на небето е отворена 24 часа в денонощите. Можеш да влезеш? Но можеш и да излезеш от това. Можеш през 24 часа от денощи, можеш да ставаш на колене, да се молиш и да влезеш. А може и през тия 24 да кажеш, абе никакъв Бог не искам да вярвам и да излезеш. Вратата е отворена и Господ ни чака. Дали аз на 24 декември миналата година, както се молех вечерта, и се помоли, Господи, днеска е бъдни вечер, моля те, зарадвай християните, повече радост на тия наши брати, на тия твои чуда, мои брати и сестри. Зарадвай ги в утрешния ден. И изведнъж виждам една река, буйна река, една такъв наклон, такъв наклон стръмен. Надолу стърмен и та река носи човеци и тия човеци се блъскат един в друг, надолу си така, стигат до един водопад и падат в някакво огнено езеро. И чувам, плачи, плачи за тоя, за оня, за тоя, за тоя, за тия, за ония, плачи. И ми дойдоха сълзи, тогава си дойдоха, то се даде така, пошах да плача за хълца. И една част от реката започва да върви нагоре, срещу течение. И от време на време влачи нагоре по някой човек и тя стига до една врата, която е леко открехната. Тя е така, вратата, ако е толкова, нали е толкова открехната и е отворена, но никой не влиза там.
плачи за тия, за оне, избройха ми си артисти, спортисти, политици, плаче, защото е там отият във бед. Защото не марат за душите си. Грижат се за земните проблеми. Това, че победиме ние, БСП, тия демократи, ние ще ли да победат, а не се замислят за спасение. И това става. Дали, това става. Дали една сестра ни беше сървала само 6000 души, които са преминали християни, само 300 са спасени. Християни не става прозвата. Само 300. Правете му кафе. А то е 5%. А официално в България се причистява 3% от населението на България. 3% участват в Господната трапеза. Нали участват и православни, католици, протестанти, участват тия 3%. Другите, а Исус казва, който не яде тялото, не пие кръвта ми, няма дял с мен. И онзи ден по българска християнска телевизия говори един голем пастир и казва, на Господната трапеза това не е кръвта на Исус и това не е тялото на Исус. Оние, които вярват, че това е тялото на Исус и това е кръвта на Исус, те са идолопоклонници. Те са направили хляба и виното на идоли. И не трябва по време на причастието никой да не коленичи. Защото ако коленичи, той коленичи на идоли. Така ли? Скоро, скоро е това, дето мерзостта на запустението. Ето го, ето го. И за това казва, ние приемаме, може и да ни слушат някой, че ние говорим, че е така, ние вярваме и приемаме, че това са, както вика реформаторите са вярвали, че това са символи. Обаче брат му беше извадил от проповеди на Мартин Лютер, на Цвинки, на Олбрих, реформаторите, че те отговарят. Ние вярваме и изповядваме, че заедно с виното пиеме и кръвта на Исус, заедно с хляба взимаме тялото на Исус. Това го изповядват те. А тия, които го говорят сега са нали, такива протестанти, уж последователи на Мартин Лютер, а говорят точно обратно, че това са символи. Какво да ги правим? Ето, мерзостта на запустението сяда по амвоните. Сяда по амвоните и казва, оне, който приема, че това е кръвта на Исус и тялото, той е идолопоклонник. Е такъв идолопоклонник да бъдат, че да се кланем на кръвта и на тялото на Исус. И да се кланем на Исус. А не да се кланем на символ. Аз може би, може би, оние, които коленичат и казват това са символи, точно те са идолопоклонници. Защото те коленичат на символи. Те не коленичат пред кръвта ни. Те не се молят пред тялото ни. А те се молят и коленичат пред символи. А символите какво са? И предмети. Хляб, вино. И ще получат според вярата си. Да, и ще получават. Но за съжаление, народа им вярва, народа вярва и каза, ето те казаха, бе, еди, кой си пастир, чакаме, той каза, че това си сигурно. Аз съм ги слушал. От амвона на Бачо Киров. Това не е причастие, това не е конка, това не е тяло и кръв. Това са символи. Аз съм го чул това. Брат Петре, като говорихте тук за вратата и брат Антонио, е, така ми даде този стих. Вратата. Аз съм вратата, който влезе през мене, ще влиза и ще излиза и паща ще намира. Това са думи на Господ. Така е, обаче тая врата Исус, вратата е отворен и хората искат да влезат от друго место да. И не се получава. Благодарим и ти, Господи, за тази вечер. Благодарим и ти за посещението. Благодарим и ти за виденията. Благодарим и ти за откровенията. Благодарим и ти за утешенията. Благодарим и ти за изцеленията. За всичко ти благодарим.
Амин. Слава да бъде на името ти, молиме ти и за тази душа, за която Бойка предложи. И ако някой друг не сме го споменали в молитвите, ти си мощен и силен, да чуеш молитвите ни, да чуеш само предложенията ни и си готов да им помогнеш. Благодарим и ти, Господи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа ни. Амин. С църквата на Господ на това място. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.